И към реакцията на българските власти заради обстановката в Израел и Ливан, президентът Румен Радев свиква извънредно заседание на Консултативния съвет по национална сигурност. Още по темата ще ни каже сега Мия Димитрова. Здравей, Мия! Здравейте от Министерския съвет. Включвам се първо с новина от последните минути. В 17 часа днес тук в сградата на правителството ще се проведе съвета по сигурността при премиера. Това съобщение дойде малко след съобщението на президентството, че в петък ще има извънредно заседание на Консултативния съвет за национална сигурност при държавния глава. И двата съвета са посветени именно на напрежението, което нараства през последните часове, както видяхме в Близкия изток. Все още няма позиция от страна на правителството след вчерашните удари на Иран срещу Израел. Вероятно такава ще има по-късно днес, след съвещанието на премиера с службите. А иначе темата на Консултативния съвет за национална сигурност, разбира се, е случващото се в Близкия изток и по-конкретно рисковете и заплахите пред националната сигурност в контекста на конфликтите в Близкия изток, както и необходимост от предприемането на мерки. Обикновено след тези консултативни съвети се излиза с единно решение от страна на присъстващите, а сред тях по закон трябва да са премиера, председателят на Народното събрание, министрите на отбраната, на външните работи, на вътрешните работи, на финансите, началника на отбраната, председателят на ДАНС и разузнаването, както и всички други необходими лица по конкретните теми, които ще се обсъждат. Информация на Мия Димитрова. Благодаря ти.